Здравейте и добре дошли! Това е подкаст Образование и днес буквално влизаме в джаза. Защо? Въпросът е лесен, отговора също. Тук е доцент доктор Жан Пехливанов, ректор на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Пловдив, преподавател по история на поп и джаз музиката, музикален софтуер и синтезатор, компютър и музикални технологии, аранжимент за електронни състави, както и много други важни предмети, свързани с тази материя. Здравейте и добре дошли! Много ми е драго да бъда ваш домакин днеска и цялото Амти да бъдем домакини на вашия подкаст. Вие самите сте завършил Амтито и освен това сте основател на Интро Квартет. Кое от тези неща, които изброих, ви е най-на сърце? Коя е музика за вашите уши? Най-на сърце е тогава, когато, може би казвам, когато човек успее да превърне хобито си в професия и професията си в хоби. Тогава правиш нещо с голямо удоволствие, без да се замисляш и нещата върват. Инто ми е на сърцето. Защо? Защото Инто Квартет е създаден тук в Амти. 2000 година. Всички момичета бяха студентки. Аз тогава започнах работа. Вече някои от тях работят тук, други са в музикалното училище, трети са в филхармонията. Аз преподавах толкова много дисциплини, които споменахте. Станах ректор, никога не съм си го мислил, не съм си го и представил. И вече минах на малко по-друга длъжност. По-скоро ръководна, колкото преподавателска. Как е възможно човек да стане нещо, което никога не е търсил и никога не е искал? Когато нещо не го искаш, то става. Когато много желаеш нещо, на всяка цена искаш да го постигнеш, независимо дали си за този пост или не, тя съдбата се знае работата. Плюс това, тук вече имаш доверието на много хора. Има един колектив от стотина души, които гласуват. И вече това е едно общо желание, не толкова лично. Никой не те посочва, избират те. Да. И всеки ден те избират. Да. Как изглежда българското образование през призмата на всичко, което изброих за вас? Българското образование, ние като бяхме ученици, си спомням, че научиха, че това е на световно ниво. Винаги така се е говорило. Сега, като погледна от днешно време към времето на нашето детство, били са прави хората. Да, действително. Защото българското образование е много широспектърно. Учениците, студентите се учат в много различни спектри. И когато завършат, могат да работят и като такъв, и като такъв, и като такъв. Доколкото за Европа се говори, как са много строго профилирани. Във всяко едно отношение. Не само в образование. Отиваш да смениш маслото на колата и той знае да сменя масло. Не може да смени кружката, той знае само това. Колкото български учител знае и 2 и 200. И това е добре. Широко спектралното обучение прави хората по-подготвени хора, така ли? По-подготвени, с по-голяма култура, с повече възможности. Когато знаеш 100, е лесно да преподаваш 2. Когато знаеш обаче 3, трябва да преподаваш 2, е съвсем друго. Да? Как виждате музиката и изкуствата в българското общество и българското училище? Човек би казал, защото поне когато аз бях ученик, когато имах физическо, когато имах изобразително изкуство или рисуване, как беше формулирано, не си спомням, винаги бяха едни предмети, които леко подценявах. Вероятно и родителите го правят. Вероятно и колегите на учителите, които преподават тези дисциплини, го правят. Откъде идва това и доколко не е правилно? Те и сега са подценявани, което в никакъв случай не е правилно. Поне никакъв. Но пък за мен изкуствата, танцово, музикално, театрално, художествено изкуство в училище, те трябва да бъдат до някъде част за отдих. Да могат тези деца, натоварени с математики, с физики, с химия, с биология, да си починат. Но да си починат пак добивайки нови знания. Любов към изкуство се получава не под натиск, не на сила. Децата трябва да осъзнаят. По-скоро с примери, с възприятия, с гледане, с слушане на музика, на театър, на спектакли. Тогава може да ги заобичаш. И ако това се вкара в час от правилните педагози, смятам, че децата ще бъдат щастливи. Те са много чисти. Децата са много чисти. После се променят хората. Не знам на какво се дължи. Тоест, да.
Имат ли общ корен учителите по изобразително изкуство, по музика, учителите, които са отдадени на изкуството? Ами, имат, как да нямат общ корен. Това са хора на изкуствата, на изкуството. Те си приличат. Имаше при нас, то сега така над тази система образователна, без да критикувам, нали, че един педагог, да кажем по музика в училище, много трудно би се направил хорариума. Не във всички училища. В някои училища ги прави. Да кажем, в 10% ги прави, ами в останалите 90%, по селата, по малките градове, където има по-малки паралелки, той не може да направи цял хорариум. Значи той тя да отиде или на половин щат, който пък не го устройва, или на хонорар, който е по никакъв начин няма сметка, или да комбинира, да кажем, рисуване с музика. И нито едното, нито другото. Ние се опитахме да пуснем такива хибридни специалности за художници и за музиканти. За да им се запълва хорариума. Ами да може да помогнем. Да. Ами Трудно. така останаха само на хартия, да. Нямам нито един такъв курс. Доктор Пехливанов, нека бъдем типични българи и да влезем в същината на нещата. Какъв е проблема на българското образование? Проблемът на българското образование може би най-големият проблем, това е отношението към българския учител, към преподавателя. Ето, Министерството се старае, измислят се постановления, закони, те са за образованието и съм убеден, че се прави. Но отношението към учителя, откъде идва? Идва от семейството. Ако в семейството няма от възпитанието. Ако възпитанието в първите 7, не само въобще в семейството не е на ниво, това се прехвърля и в училище. Няма ли авторитет български учител? Не става. Как решаваме този въпрос? Защото това е нещо, което много трудно можем да измерим дали има успех и дали сме постигнали успех в това, а от друга страна няма никакъв регламент, според който да поставим семействата децата да бъдат еднакво възпитани. Те могат да бъдат различно невъзпитани, надявайки се ние да бъдат различно възпитани поне. Ами те нещата вече малко се промениха според мен. Едно беше преди 10 години, друго е сега. Тъй като аз съм също родител, ходя с моите деца в училище, те вече попорастаха малко, но следа отношението на майките, на бащите, на родителите. Всички са загрижени. Децата ходят на допълнителни уроци по език, по математика. Никой не се оплаква. В други думи, аз смятам, че авторитетът към българския преподавател се възвръща. Преди 10 година беше друго. Сега ми беше друго. То затова и цялото... или... По-зле, много по-зле. Затова и цялото образование беше паднало много надолу. Да. В момента нещата тръгват, аз виждам какво става при нас. Откъде тръгнаха? Какво се случи, че нещата тръгнаха от най-ниска точка нагоре? Може би народът се осъзна за какво става въпрос. Да. Предполагам, че се осъзна. Може би времето на тази, да не казвам чалгаджийска епоха, но то си е така, отмина малко по малко. Дори и чалгата стана по-фолк. Това ли е еволюцията на чалгата? Ето да, стана по-фолк. Появи се фестивал Златия Мустанг, на който пеят с симфоничен оркестър, стиловите се смесват, музиката върви нагоре. И малко по малко, смятам, че като цяло културата върви на добре. Виждаме какви студенти идват при нас. Будни деца. Да, идват деца с желание. Имаше един период от... То целият преход е объркана история. Имаше един период, в който то нямаше и студенти. Естествено, сега нивото е много по-ниско от нивото, което учихме ние. Много по-ниско. Аз това си говорихме и с Краси Вълчев. Как една шестица в момента е еквивалента на една тройка от нашето образование. Сериозно ли е една тройка? Изискванията. Тогава бяха много високи изисквания, за да имаш 3, за да миниш на изпита. Нали? За 5-6 не говорим. Сега критериите... Добре, откъде идваше това? Не може да е само при вас. Това е така навсякъде. Ето, на времето хората имаха, като мен в музикалното училище, имаше или София, или Пловдив. Няма... Да. Това е. Да. В момента целият свет е техен.
Те могат с един запис Да пробият да навсякъде. пробият навсякъде. В Америка, в Англия, в Холандия, в Бъркли. Вашата академия подготви учители по изкуства, точно това, за което си говорим. Каква е мотивацията при младите за учителска професия, това да бъде тяхната кариера, знаейки какво ги очаква и знаейки, че това е трудно? Мотивацията би трябвало всеки сам да се изгради. Сега в този подкаст ще участва една момиченци, която е първи курс педагогика. Може би тя най-добре ще ви отговори от Да. първо лице. Ето, тя е първи курс. Защо е тук? Добре. Тя имаше амбиция да кандидатства в надфис. И се яви в надфис, като в театрално изкуство. Завършила музикалното училище. Малко ни достигна, дойде тук, сега е щастлива и е доволна. Всъщност, да си щастлив и да си доволен е достатъчен критерий за това, което Да. правиш. Ако си буклучия, който се вози на камиона отзад и това те прави щастлив, ти си най-готиният човек на Абсолютно, света. Да. Добре, вярно ли е, че музикант къща не храни? Отдавна не е верно това нещо. Много отдавна. А откъде е дошло, откъде е формулирана това изречение? Може тази би мисъл? някаква поговорка на времето, знам ли? Музикант къща не храни. Ами точно обратното е в момента. Така ли? Ами да. Поглеждайки хонорарите на музикантите. То зависи какво значи музикант. Много хора си имат за музиканти, нали? И са успешни в дадено поприще, а са далеч от професионалното музикално обучение. И това го има. Зависи дали е учител музикант, или певец музикант, или строителски музикант, или нали, много широко понятие. Но в последно време всички те си хранят къщите. Учителските заплати върват нагоре. Това е една политика на министерството, която е много добра и върна много хора в образованието. До много скоро бяха все възрастни преподаватели. Нямаше млади кадри. Сега се вършат млади момчета. Ето, дори и това не трябва да бъде стимула, но и това ги стимулира. А защо това да не бъде стимул? Защото всеки прави нещо, което му е на сърце, на тази възраст, на 20, 22, 3 години, почваш това, което го обичаш първо. Не мислиш още за... Какво мислите? За финанси. Егото, понякога човек би казал егото не е хубаво. Обаче ако егото води и те кара да правиш добри дела, нима не е хубаво това. Същото и с парите. Ако парите са първоначалният ти стимул да станеш учител, да влезеш в системата и нищо чудно да бъдеш будител, да докоснеш децата и по този начин да откриеш техните заложби, нима това не е най-хубавото нещо на света? Да, но има много начини да се вадат пари. И едва ли точно това е начин, на който това е... Кои са най-лесните пари, които сте изкарали? Не знам. Нещо друго мога да ви кажа, че най-малко пари се вадат най-трудно, с най-много труд. Защо е така? Факт. Това е факт. Мога да дам много примери. Какво е най-важното за една иновация и иновативни ли са българските учители? Младите учители са иновативни, да. Те дърпат ли колегите си? Смятам, че на тях им е по-лесно. Децата са с телефоните, с таблетите в ръце още от детската градина. И ако само преди 5 години една PowerPoint презентация, обръщи представите на учителите, виждайки как се въртат картинки, появяват се файлове, музика, видео, в момента това го правят в детската градина. Децата те това живеят. Как не са иновативни. И всичко при тях е много, много по-лесно, докато по-възрастни учители трябва да наваксват, да учат, да не говорим, че не могат да се справят. Но те пък имат други добродетели, които са безценни. И аз смятам, че малко по малко, с течение на времето, всичко се изчисти. Как беше? Младите имат перспективи, възрастните имат опит. Двете неща са много важни. Възрастните имат опит, да. Добре. И говорейки си за иновациите, най-голямата иновация е AI-а. Той какъв е? Терминатора, добрият стар терминатор Шварценегер, който помага на хората в борбата им с машините, или лошите терминатори, които ги бяха пратили да ни затрият? Интелектът, това е върхът на науката, на постиженията. Значи ние в никакъв случай не трябва да го отхвърляме. Тоест, когато се ползва правилно, дори помня Краси Вълчев, скоро спомена, че го кара в училище. Ще го закони, понеже много хора го отличат. Той е създаден да помага. Аз напоследък също го ползвам. Да конспектира, да прегледа, да подреди
Сега, ако го накараш, той да ти свърши работата, Той може би не е създаден да ти свърши работата. Той е няма да създаден стане да те пак. улесни. Да. Да. И това е тук фините Но настройки са много важни. аз Какви съм сте очакванията? за него, когато е в помощ. И напоследък много взе да го ползвам. Вие сте за изкуствен интелект, а той за вас ли е? Той не може да смени. В изкуството той не може да замени. Не може. Макар че напоследък гледам в интернет, излизат много клипчета, в които пише текст, еди кой си, оттам музика, аранжимент, изпълнение, всичко е на интелекта. Това не ми се вярваш, че може да стане. Обаче става. Не ми се вярваш, че може да стане. Но там пак човек пипа. Той използва готови фрагменти, готови мотиви, готови патерни, модели. Нали, комбинира, съединява, прави. Пак минава без човек. А интелекта не може да смени по никакъв начин артиста. Може да помогне на преподавателя, но до там. Как можем да се справим с предизвикателството при неспазването на дисциплината, правилата, либералното образование, образованието, в което някак си казваме на децата си, че те могат всичко, имат всички права на света и всички трябва да се съобразяват с тях? Пак опира до възпитание. Пак опира до семейството. И не можем да се справим с лошо. Трябва да се справим с такт, с влизане в положение, с емпатия, нали, с поглеждане на ситуацията от двете страни и с взаимно уважение. Така може да се справим. С добро, с усмивка. С показалката, с камшика, дали дето ви говорихме на времето като учител респекта, това отдавна го няма. И не може да се върне, и не е нужно да се връща. Респекта трябва да се дължи само на възпитанието на учениците и то най-вече на домашното възпитание на семейството. А вашите учители кои са? Вас, кой човек ви направи човек? Всички учители, аз не мога по никакъв начин да ги дела. Да не говорим, сега има много от моите преподаватели, които работят при мен по някакво така стелко асоциация, че тези, които ме изпитваха и ме беше страх, сега работят при мен. Всеки учител винаги е давал най-доброто от себе си. Попитах ви, връщате ли им го на тези, които... Не. Помагам страхотно много. И им говоря на ви, и винаги ще им говоря на ви. Не може да си причупа езика да мина на ти. Господин Пехливанов, доктор Пехливанов, ако джаза е музиката, която е чил музика, която си струва да я пиеш с едно малко, добре, нека да е малко по-голямо от малкото, и е отпускаща музика, разговора с вас беше точно това, един джаз. Всъщност, знаете ли, вие за мен сте джаз Жан. Добре звучи, нали? Чест и почитание. Благодаря ви за това, че участвахте в нашия подкаст. Аз също благодаря. Доцент доктор Жан Пехливанов, ректор на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Пловдив. Това беше нашия гост днес. Подкаст Образование продължава с още гости, които знаят какво е образованието и знаят да говорят за него.